Каква съм аз сега в твоите очи, не казвай, замълчи. Защо така ме гледаш, все едно съм вече в ръцете ти? Защо ме караш да се чувствам, сякаш вече съм в леглото ти? Страхувам се от себе си, Боже, страхувам се. Готова съм да тръгна с теб сега, дори да зная, че всичко е до сутринта. Хайде, лъжи ме, каква съм аз сега